Еврокомисията представи вакцинационните сертификати за по-свободно пътуване. Какво предвиждат документите и позволяват ли руски или китайски вакцини? Спешна помощ в София е на предела на възможностите си. За едно дежурство от 12 часа са получени 500 сигнала. Не можем да се справим с такъв тежък наплив. Моля ви, спазвайте мерките, пренаредете някакви приоритети. Григор Димитров се класира за втория кръг на турнира в Акапулко. Здравейте, вие сте с новините в 18. Европейската комисия предложи днес създаването на цифрово зелено удостоверение. Целта на документа е да осигури безопасното и свободно движение в рамките на Съюза в времената на пандемия. Документът ще бъде доказателство, че дадено лице е било вакцинирано, има отрицателен резултат от тест или е преболедувало COVID-19. Удостоверението може да бъде използвано във всички държави членки на Европейския съюз. Деси Апостолова следи темата. Здравей, Деси, ще бъде ли задължително това удостоверение, за да можем да пътуваме лятото? Добър ден от Брюксел, Поли. Това удостоверение е... Целта на това удостоверение е да улесни, а не да бъде предпоставка за пътуване през лятото. Затова в него ще се съдържа и повече информация от само това дали лицето е било вакцинирано и не, а именно дали има скорошен тест, PCR тест или пък наличие на антитела. Всъщност такива удостоверения ще се издават за всички ваксини, които се поставят в държавите членки, но държавите ще бъдат задължени да приемат само удостоверенията, които всъщност показват, че хората са вакцинирани с ваксините, одобрени от Европейската агенция по лекарствата. Какво значи това? Ако в Унгария бъде издадено удостоверение за вакцинация с руската ваксина Спутник, например, която все още не е официално одобрена от Европейската агенция по лекарствата, България, например, ще може сама да решава дали да приема това удостоверение или дали да допуска на своята територия хората с такова удостоверение. Такава е целта, поне такава е целта на Европейската комисия. От държавите членки, разбира се, зависи кога ще влезе в сила това удостоверение, защото те ще трябва да го приемат заедно с Европейския парламент. Чуйте какво каза фон дер Лайен още. What is the function of this certificate? Как ще функционира този сертификат? Първо той ще показва или удостоверява, че лицето е било вакцинирано, или има актуален негативен тест, или се възстановява от COVID и притежава антитела. Второ, сертификатът ще гарантира, че резултатите или минималното количество данни, които съдържа, се признават взаимно във всички държави членки. И трето, целта на този сертификат е да възстановим свободата на движение по сигурен, отговорен и надежден начин. Тези сертификати ще могат да се издават във всяка една държава членка, като в България, например, те ще бъдат на български и на английски и ще бъдат безплатни за тези, които искат да ги получат. Деси Апостолова от Брюксел, ние оставаме на темата ваксини. България предлага създаването на компенсационен механизъм за разпределение на ваксините в Европейския съюз. Това става ясно след видеоконферентна среща между премиера Борисов с председателя на Европейския съюз Шарл Мишел и още петима представителни ръководители от Австрия, Хърватия, Чехия, Словения, Латвия. Идеята е ваксините да се разпределят на база човек от населението и с осигурените допълнителни дози да бъдат компенсирани тези десетина държави, които разполагат с по-малко количество ваксини. Поставихме въпроса за неравномерното разпределение на ваксините, съгласно решението, което Шарл Мишел на 21 януари прочете и пред медиите, а ние на Европейския съвет всички гласувахме за пропорционално разпределение на ваксините на глава от населението. Нещо повече, взеха се решение и си спомняте, едновременно във всички държави членки започна вакцинацията. Кое наложи и как в последствие този принцип да се изкриви? Предлагаме един компенсационен механизъм на база глава от населението и с новите 10 милиона, които има плюс 4 от преди това,
на Pfizer BioNTech да бъдат компенсирани тези десетина държави, които имат по-малко ваксини, повтарям, изобщо не по наша вина. Темата коментира и председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. По думите и различията в доставките между отделните държави се дължат на факта, че някои компании като BioNTech, Pfizer и Moderna изпълняват задълженията си по договорите, а други като AstraZeneca не. Тя препоръча на държавите с проблеми, сред които е и България, да се възползват от допълнителните количества, договорни с Pfizer BioNTech. От самото начало Европейската комисия каза, че препоръчва разпределението на ваксините да става на пропорционален принцип, според населението. Това е в основата на разпределението. След това държавите членки сами решиха да изберат и друг път. Тъй като не всяка държава членка взе частта, която и се пада, в рамките на договорите останаха дози, които никой не беше резервирал. Затова държавите членки помежду си се разбраха тези, които искат да се възползват и да ги преразпределят помежду си. Но сега виждаме, че някои фирми не изпълняват обещаните доставки. Преговарях с BioNTech Pfizer и се разбрахме. 10 милиона ваксини от договорените ще бъдат доставени по-рано, още през второто тримесечие, и тези 10 милиона биха могли да бъдат точно необходимото количество, за да изравним различията между държавите. Световната здравна организация продължава да препоръчва за момента вакцинацията с препарата на AstraZeneca, въпреки че редица страни спряха употребата му. Това се посочва в днешно комюнике на организацията. В същото време, днес в България стана ясно, че 47-годишен мъж е починал в дома си в Благоевград. Той се е вакцинирал преди 6 дни с ваксина от партидата на AstraZeneca, която на следващия ден е била забранена. Назначена е проверка, за да се изясни дали има връзка между поставянето на ваксината и смъртта на мъжа. Лелята на починалият мъж разказа, че късно с нощи той се обадил на майка си и обяснил, че не се чувства добре. Нещо ме стяга около сърцето. Просто ме стяга. Влушава му се положението и си почива на место. И го намира тук другата ми сестра, която е тука. Идва и го намира паднал просто на пода. Това е. Дошлият на място екип на спешна помощ само е констатирал смъртта му. Близки на починалия твърдят, че той е бил в добро здравословно състояние и не е имал съпътстващи заболявания. Преди да се вакцинира, не е имал и симптоми на COVID. На 11 март заедно с майка си мъжът дошъл в имунизационния кабинет на регионалната здравна инспекция, където им била поставена първата доза от ваксината. От регионалната здравна инспекция обясниха, че мъжът е имунизиран с ваксина AstraZeneca от партидата, която е спряна още на следващия ден. Заповедта излезе на 12 до 11 нямахме такива разпореждания, се правеше свободно на всички записани по информационната електронната система и свободно желаещи. Те първо ще предстоят изследване, анализи и така нататък. Назначена е проверка, която да изясни дали има връзка между поставянето на ваксината и смъртта на мъжа. Лекуващият лекар на починалия отказа да коментира случая, докато не излязат резултатите от аутопсията. За съжаление, родилката, която беше поставена в медикаментозна кома заради COVID-19, е починала. Преди дни лекарите в Бургас успяха да спасят със спешно секция от двете и деца, близнаци. Бебетата бяха настанени в отделението по неонатология с отрицателен резултат на PCR-тест. В същото време в Бургаска област ситуацията остава тревожна. Настанените в болници с коронавирус продължава да се увеличават. Заетостта на леглата е 90%. А София и областта са пред почти пълно затваряне заради коронавируса. Натискът върху лечебните заведения остава осезаем. 7600 са вече пациентите в болница, а днес броят на заразените е изключително висок. На този фон медиците от спешната помощ в София изнемогват и призовават за по-строго спазване на мерките. Пълната картина за разпространението на заразата и мерките, които се взимат. Сега с повече детайли включваме Цанка Николова. Цанка, към теб. Здравейте, тревожно остава ситуацията и днес. Натискът към лечебните заведения също. 7600 са хоспитализираните, 612 от тях са в интензивни отделения. Над 4300 са новите случаи на коронавирус при направени 19214 теста, или това са 23% от всички изследвани. Са положителни. На този фон от спешна помощ апелират за по-строго спазване на мерките. Причината е, че медиците изнемогват.
Те са на предела на възможностите си, а повикванията към тях се увеличават. Само за последната една седмица повикванията за COVID пациенти са 1482, 129 от тях са за COVID пациенти, а са за COVID повиквания за деца. За последните 12 часа спешните медици са откликнали на около 500 повиквания, над 100 от тях са били за COVID пациенти. От спешна помощ сигнализира, че се случва линейка да обикаля с пациент до няколко болници, преди той да бъде приет в лечебното заведение, тъй като по думите им натоварването към здравната система е изключително силно. Вижте още в репортажа. Здравна система под натиск, лекари на предела, стотици повиквания към спешна помощ от пациенти. Доста пациенти се обаждат и по телефона, за да задават различни въпроси относно симптомите, относно лечението, относно тяхното състояние или пък тези, които са си поставили първа или втора доза на ваксина, имат някакви оплаквания, също се обаждат да задават въпроси. Ежедневно обажданията, свързани с COVID-инфекцията, са над 100. За да не се натоварва излишно системата, от спешна помощ съветват тези хора да търсят личните си лекари. Част от тях не са пациенти, просто са притеснени да търсят личните си лекари за консултация, а не нас, защото просто ни заливат. Не можем да се справим с такъв тежък наплив. Моля ви, спазвайте мерките, пренаредете някакви приоритети за това, кое ви е съществено и кое ви е важно за известно време. В денят започва директорът на столичната РЗИ заяви, че сме изправени отново пред ситуацията от края на миналата година. Този път обаче темпът на развитие е по-бърз. Затова от събота се очаква и почти пълно затваряне на столицата. Сред ограничителните мерки са затваряне на училища, детски градини, ясли, молове, фитнеси. Ситуацията в болниците остава тревожна, а подходът към всяко едно лечебно заведение е индивидуален. На територията на София, след промяната, която ще бъде направена и днес и утре, общия брой легла ще бъде 4057, от които 344 ще бъдат за интензивно лечение. Според Пенчев, за момента налагане на вечерен час в столицата не е необходимо. Пропускателните пунктове също няма да бъдат връщани. Зелените коридори за възрастни хора остават. Търси се начин за разпределяне на натовареността в хранителните вериги, тъй като след работно време има струпване на много хора. За изминалото денонощие от спешна помощ в област Пловдив са отговорили на 233 повиквания, 50 от тях са за COVID-19, съобщават от областния кризисен щаб. Хоспитализирани са 6 души в областта и 19 в Пловдив. На домашно лечение са оставени 25 пациенти. Много пациенти обаче избират да не чакат линейки, а да търсят медицинска помощ директно в спешните отделения. Аз следа непрекъсно информацията. Екипите, които са тук, имаме 3 линейки спешна помощ, транспортират по 2 до 4 пациенти на 24 часа. Това, което те са транспортирали до тук, е нищожно в сравнение с това, което хората търсят като помощ директно в спешното отделение. В болницата в Асеновград към момента има свободни легла, има и капацитет за разкриване на допълнителни бройки. До края на деня се очаква да стане ясно дали от събота ще бъдат затворени училища, детски градини, молове, заведения, кина и театри в столицата. В София към момента под карантина са над 7000 ученици и деца от детски градини и ясли. Първокласникът Теди от вчера присъства виртуално в реалната класна стая. Това се случи също и в средата на ноември, когато пак по наше желание го прехвърлихме на онлайн обучение. То образованието е важно, за мен здравето е много по-важно. Както здравето на самите деца, така и здравето на преподавателите. Четвъртокласничката Екатерина обаче предпочита присъственото обучение, защото може да репетира спокойно в часовете по танци и да се подготви по-добре за националното външно оценяване. Когато учим онлайн, понякога ни прекъсва връзката, не можем да разберем хубаво уроците и не можем да се видим и с приятелите и не е хубаво според мен. Майката на Екатерина също смята, че децата трябва да останат в реалните класни стаи. За мен е важно детето да ходи на училище. Имам по-голяма дъщеря, която е 8 клас и почти от началото на годината седи в къщи. Мисля, че това много лошо се отразява на децата. Гергана работи дистанционно и може да гледа дъщеря си. Майката на Теди обаче трябвало да спре работа, за да гледа него и по-малкото си дете, което от вчера не ходи на ясла. До някъде облагодетелствам ни, защото сме със собствен дребен бизнес. Нали, малко ще ни пострада работата от това, но все пак, нали, можем да оцелеем.
Родителите, които нямат собствен бизнес и са принудени да спрат работа, за да гледат децата си, имат няколко възможности, обясняват синдикатите. Или да се уговори допълнителен платен годишен отпуск, или човекът работещият да излезне в дистанционна форма. В училището на Екатерина и Теди няма карантинирани паралелки. Учителите са готови да превключат на онлайн обучение. В наша страна нещата стават много бързо и буквално от единия за следващия ден, защото и междучасията са съобразени в присъствена среда, колко трябва да бъдат, съответно колко трябва да бъдат в електронна среда. Колегите са абсолютно наясно. Преминаването в онлайн среда няма да се отрази на учебната програма за най-малките до края на годината. Колкото са по-малки учениците на възраст, толкова е по-сложно обучението в електронна среда. В случая изцяло ще се доверим на експертизата и на решението на здравните власти. Заразените с COVID учители в София са около 200 от общо 17 000. В детските градини и ясли се забелязва ръст на инфектираните служители. Сдружението на заведенията в България и Българската асоциация на заведенията призоваха в писмо до медиите за двуседмичен тотален локдаун, затваряне на всички обекти и държавни институции с изключение на тези от първа необходимост. Според тях този подход е справедлив и би дал нужните резултати. От двете организации предупреждават, че ако отново само три сектора понесат цялата тежест, ще организират масов протест и ще поискат оставката на Националния оперативен щаб. 15 лаборатории, които обработват тестове за COVID-19, сайтове на банки и застрахователни дружества станаха мишена на хакерска атака и днес се опитваха да възстановят работата си. Атаката е била насочена към конкретна лаборатория, но покрай нея са ударени и сайтовете на другите институции. Целта на атаката не е била източване на данни, а само да се блокира достъпа до информацията. IP адресите, към които е насочена атаката, сочи, че целта на хакерите била единствено Cibalab, но операцията им е била толкова мащабна, че са били засегнати много други. Като конкретната лаборатория е с доста инфраструктура, някоя от която е публична, значи в момента дори под атака са може би едно над 20% от сайтовете в България. Подобна мощна атака според специалистите е много скъпа криминална услуга, но целта ѝ е само да затрудни достъп до публични данни. Това е вид атака, в която се мобилизират десетки хиляди компютри на нищо не подозиращи хора, които дори не знаят, че техният компютър участва в такова нещо. Познати са още като зомби-хостове, т.е. това са зомбирани компютри, които започват масирано да изпращат данни към някакъв конкретен адрес. Експертът припомня, че същата атака търпя преди време и сайта на ЦИК, когато достъпът до данните от изборите беше временно затруднен. Но както и тогава и сега, за да неутрализират атаката, е бил изключен международният трафик, тъй като хакерското нападение идва отвън. Други щети с информацията или източване на данни няма. Всъщност атаката дори не е свързана с достъп до данни. Такива, т.е. пациентите на тези лаборатории могат да бъдат абсолютно сигурни за техните данни. По никакъв начин нямаме изтичане на никакви лични данни. Достатъчно добре са защитените. Единственият проблем е, че клиентите не са успявали да видят резултатите си онлайн за 3 часа вчера и 40 минути днес. Повечето от засегнатите лаборатории обработват тестове за COVID, но не е имало никакво закъснение с подаването на данни към националния портал. От ГДБОП вече разследват кой е бил поръчителя на атаката. Бърз поглед към света сега. Избори в условията на пандемия. Опитът от Нидерландия, където днес е третият и последен ден за гласуване за парламент. Вотът се разглежда като своеобразен референдум за справянето на правителството с здравната криза. Най-уязвимите групи от населението бяха призовани да гласуват през първите два дни с възможност за дистанционно упражняване на това право. Днешният ден е запазен за масовия избирател. Сондажите отреждат най-вероятен четвърти мандат за премиера Марк Рюте. По темата работи Мартин Гицов. При вечерен час заради пандемията и забрана за масови събирания на хора през деня, кампанията за парламентарните избори в Нидерландия протече основно под формата на телевизионни дебати. Тридневният вот е с цел спазване на социална дистанция при общо 13 милиона избиратели с право на глас за депутати в 150 местния законодателен орган. Ой-ой! Позов!
Избирателни секции бяха открити в кина, театри и църкви, дори и в световно известния музей на Ван Гог в Амстердам, който иначе не работи от месеци. Някои от платната на майстора са видими за избирателите, но по-голямата част от сградата остава недостъпна. Още не съм гласувала, не съм решила още кого да подкрепя. Със сигурност обаче ще гласувам срещу мерките заради коронавируса, за партия, която действа в тази насока. Сондажите дават на партията на премиера Марк Рюте 25% от гласовете, а ляво-центристската формация, която е по-малкият партньор в управляващата коалиция, вероятно ще постигне резултат от 12-14%. Толкова са и прогнозите за основната опозиционна сила – антиислямската партия на свободата на Геерт Вилдерс. Опитвам се да подчертая какво да правим след като излезем от кризата. Как да възстановим нашата икономика и нашите фирми, как да възстановим здравния сектор, как да осигурим в дългосрочен план средната класа в Нидерландия, малки и средния бизнес да получат данъчни облекчения. Трудното провеждане на избори в условия на пандемия пролича още повече от съобщението, че здравният министър Хюго де Йонги се оттегля в доброволна карантина, след като упражнил правото си на глас. Причината е, че специализираното приложение в телефона му е сигнализирало за контакт с лице, дало наскоро положителен тест за коронавирус. Вулканът Етна изригна за 14-ти път този месец, изхвърляйки лава, пепел и камъни. Изригването е продължило няколко часа преди пика между 4 и 5 сутринта местно време в сряда. Лавата потече към долина в западната част на планината. Няма съобщения за щети и пострадали. Летището в Катания работи нормално. Етна на остров Сицилия е най-активният вулкан в Европа. И спортната новина днес. Григор Димитров се класира за втория кръг на турнира в Акапулко. Първата ни ракета не срещна съпротива срещу Адриан Манарино, който се отказа поради контузия във втория сет. Преди година Димитров трябваше да мине през тайбрек в третия сет, за да елиминира същия съперник, но сега успехът дойде доста по-плавно. Пробив в седмия гейм за българина, както и три пропуснати възможности за ребрейк при 4 на 5 за Димитров, съвсем отчаяха Манарино и французинът оттегли съпротивата си във втората част. Отказването дойде при 4-6 и 0-3 за първата ни ракета. Началото за Григора обнадеждаващо, тъй като той поддържаше висок процент на спечелени точки при първи начален удар, не допусна пробив и на свой ред осъществи 3 брейка. За него утре сутрин следва срещу напълно непознат съперник Миомир Кецманович. В тази част на схемата предстои интересен матч между първия поставен Стефанос Циципас и Джон Иснел. БНТ стартира нови рубрики в своя YouTube канал. Първата от тях е «Политиката без маска». Кратките видеа ще са опита да направят политиката малко по-близка до младите хора, а на някои им предстои да гласуват за първи път. Защо премиерът и депутатите не са всевластни? Какъв е балансът на отговорности между различните власти? Как политиците би трябвало да работят в полза на обществото? Това са само част от въпросите, които ще бъдат поставени. Новите онлайн рубрики са част от усилията на обществената телевизия да увеличи присъствието си в мрежата и да привлече младата аудитория. Дори да не се интересуват от политика, политиката се интересува от вас. Клише, но вярно. На 4 април ще избираме депутати или следващия парламент. Според мнозина, министър-председателя е най-важната фигура, човека, който взима най-важните решения. По конституция обаче България е парламентарна република и органа с най-много власт е Народното събрание. Останете с БНТ, следва предаването още от деня. Довиждане.